Може би повечето от вас ме познават. Казвам се Елена Цолева и съм Talent Development Lead в Geeks Remote. Имам честта да бъда част от Geeks Remote и да подпомагам за изграждането на фриланс обществото в България. Сега ни предстои доста интересна дискусия с фрилансъри, които вече успешно деливърнаха и продължават да работят по проекти с наши клиенти. Като тук са Валери, Светлин на място и Димитър Данаилов. Здравей, Димитър, чуваме те. Здравейте. Здравейте. Добре. Може би на всички вас ви е интересно тези хора с какво се занимават, така че да стартираме с Димитър Данаилов, да разкаже малко повече за себе си и как стартира фрилансинга. Здравейте, казвам се Димитър Данаилов и стартирах да се занимавам с фрилансинг, по-точно за мен B2B контракти от средата на 2018 година, като в момента работим през последните 3 месеца с Geeks Remote по клиент, който е базиран в UK. Благодаря, Димитър. Моя страна. Валери? Няколко думи за теб? Аз се занимавам професионално с разработката на софтуер от почти 20 години. С Geeks Remote имам контракт няколко месеца с клиенти от щатите. Общо взето това е. Здравейте, аз съм Светлин Симеонов. Automation QA ми е така профила. С Geeks също работя от лятото по един проект пак с щатите. Добре. Може би ще е интересно да споделите как възприемате изкуството на фрилансинга и този начин на работа как повлиява на вашата професионална практика. Може да стартираме с теб, Светлин, така или иначе държиш микрофона. Да. В смисъл, фрилансинга е доста по-различен от работата на трудов договор. Отношенията с хората са по-различни, имаш свобода, но и други задължения. И трябва да се отнасяш доста отговорно, предвид това, че каквото и да направиш, както казахме вече, това е нещо като твоята визитка, която след това се отразява на всичко останало. И за разлика от работата ти на трудов договор, там CV-то ти го пишеш, докато тук CV-то едва ли не клиента го пише. Мерси. Предполагам, че е моя. Да. После ще включим и Димитър. Мен от към работа с клиенти, по принцип дори работейки за работодател, аз винаги съм бил лицето, което общува с клиентите, така че от към това горе-долу нямам кой знае каква промяна за мене. Това, което ми даде, че аз наскоро смених кариера, почнах да се занимавам с веб програмиране, наскоро 5 години и общо взето за мен е много ценен опит и аз използвам голяма част от времето си да се обучавам допълнително за нови платформи, нови технологии и така нататък. И като работиш само на една работа, това е трудно, дори често се сменят проекти и така нататък, докато точно такива малки проектчета за няколко месеца ми дават тази необходима практика, за да се запозная с нови технологии и да допренеса с моите знания. Тоест по този начин много бързо аз напредвам в опита си и професионалното си развитие. Това е което за мен е най-голямата ценност. И също тайм менеджмент. Да успяваш на две работи също е доста голямо предизвикателство. Така е, да. Димитър? Поне за мен е повече да продаваш,
което не е типично. Да кажем, ако си софтуерен разработчик, никой не те учи да продаваш, да презентираш и да продаваш идеите си. Второто, което на мен ми даде е, че аз успях да работя с доста различни продуктови компании. Да кажем, преди това работих изцяло с фирми, които са аутсорсинг компании или така наречените сервис-ориентед компании, и това да работиш в продуктови компании е просто различно, защото малко или много, въпреки че ти не си точно част от компанията, защото ти не си служител в компанията, но ти влизаш като консултант и като човек, който да дава идеи, който да движи част от софтуерния продукт, което е доста интересно. В България по една или по друга причина продукт девелопмента, що се касае като измислене на фичъри и всякакви други неща, не се прави чак толкова много, по една или по друга причина, и това на мен ми даде. И още куп редица неща, които са свързани с счетоводство, учи се да си наемаш счетоводител, осигуровки, какво и как да се рекламираш и най-различни предизвикателства. От моя страна. Много благодаря. Въпросът е към всички вас, но може да продължим и с Димитър. Кой е най-ценният урок, който може да извлечеш от твоята практика като фрилансър и да споделиш с аудиторията тук и онлайн? Ами, постоянството и нещата не се случват от днеска за утре. Много пъти, ако тръгнете в това русло, ще получавате не. Защото аз поне така как си го виждам, ако сте тръгнали с фриланс и B2B, т.е. идеята ви е да излезете на международната сцена, а там пазара е доста интересен. Нали, пак казвам, че има голяма разлика между софтуерния бизнес, който е в България, като пазар на труда, и този, който в момента, нали, ние обсъждаме, който е фриланс, B2B контракти, където по-скоро идеята е по-скоро глобал. Това е общо взето за мен. Постоянство, нещата не стават от днеска за утре, много пъти ще получавате отговори не, по различни причини, някой път обективни, някой път субективни. Все пак да не забравяме, че сме от България и въпреки това, нали, имаме си някакво, така да се каже, русло и някакъв шаблон, към който хората се отнасят. Благодаря ти, Димитър. Валери, най-ценният урок за теб, който може да споделиш с нас? За мен най-ценният урок може би беше да открия коя е най-удобната схема, по която да работя. В началото имах много, нали, така, идеи, дали ще е постоянно, дали ще е контракти, как да премина от едното към другото, но сега някакси с тези парт-тайм контракти аз се чувствам много удобно, защото първо, че между тях имаш време да си отдъхнеш, нали, защото е доста интензивно, нали, от към работа. И от друга страна, нали, пак, както казах, напредваш много с ученето, имаш сигурността нали, на постоянната си работа. Също така, нали, там допринасяш с допълнителния опит, който не си могъл да вземеш, т.е. не сменяш и толкова често проекти, поради това, че ти е писнало, защото това разнообразие ти се внася допълнително от тези контракти. Допълнителни идеи, опит и съответно възнаграждение, и съответно като свърши контракта, докато намериш нов, имаш няколко месеца, нали, примерно да се възстановиш. Общо взето тази схема много ми хареса, даже не я бях предвидил в началото като вариант, но ето това беше за мен най-ценният опит. Благодаря. Светли. За мен най-ценният опит беше, че всъщност дълго време съм искал да се пробвам, но поради една или друга причина, най-вероятно и някакви вътрешни спънки, все не се е случвало. И всъщност урока е, че трябва да опиташ да направиш стъпката и да видиш как ще се получи. Като тук
огромния принос е на Geeks Remote, защото без тях всъщност сигурно пак ще да не съм направил нищо. И те ми помогнаха да направят тази стъпка и да разбера сам за себе си дали това нещо е за мен, защото предполагам, че голяма част от хората, които са тук, имат такива въпроси вътре в себе си и се чудат дали ще стана, дали може да се комбинира с сегашната работа, дали ще се изложа, как ще се отрази на всичко останало. Така че пробваш и вече имаш яснотата за себе си. Благодаря и последен въпрос към трима ви. Как Geeks Remote екипа ви съдейства и ви помага? Да, аз вече започнах да отговарям. Да, може да продължиш. Да, ще продължа. Да. Идеята е първо, че благодарение на Geeks изобщо влязох в самата сфера, като имах много особени изисквания за малко време, парт-тайм, да не работя тук, да работя там, пък може събота малко, пък вечерта и такива неща, които са супер странни за изпълнение. Най-странното, че те не ме изгониха, ами всъщност казаха, добре, ще видим какво ще направим. И още по-странното е, че намериха клиента му, който точно пасва на всичко това нещо. Супер малко имат нужда, мак сега, ама после, понеже са в Щатите, мога да работя в 11 часа вечерта. И, ако не бяха те, пак казвам, въпреки че не съм рекламатор, но намериха клиента, който е подходящ за мен, за да направя първите стъпки. И това за мен е най-голямата полза. Ами, за мен е общо взето, че направиха експириенса seamless, т.е. свързаха ме с клиента, с него се разбрахме съответно, нали, с какво мога да помогна за ситуацията. Те поеха също и всичките там бюрокрации, счетоводни и така нататък. За мен беше просто да покажа, да помогна с каквото мога и всички останаха доволни. Общо взето, надявам се, че от страна на Geeks така е било. Като цяло, по нищо това не се различаваше от постоянната ми работа и аз с нищо друго не се занимавах, освен с това, което мога да се занимавам, за което ви благодаря. И ние благодарим. Димитър? Изключително много, за да се стигне за този проект. Това е първият ми голям проект, що се касае за UK. В момента само, не знам дали го кажа, работим full time, като проекта беше с доста скъсени дедлайни. Общо взето имахме хардвер дедлайн да пуснем нещата на 1 октомври, което изискваше комуникация за някои от нещата. Аз се включих в края на август, което, нали, дава само един месец. Работим по доста сложен проект, с доста хора и, нали, за един месец е доста трудно да се внедриш, но аз съм доволен, защото получих доста голяма подкрепа от екипа, който е базиран тук в България, плюс те се партнират с още една компания, която е базирана в UK и за сега съм доволен. Надявам се да отговорих на въпроса. Много благодаря и на трима ви за тази дискусия. Мисля, че беше много интересна за всички. Дали имаме въпроси тук в аудиторията към нашите фрилансъри? Аз не си спомням как попаднах на първата ви среща. Така ли? Оттам ли почнаха нещата? Да, не знам дали съм се бил регистрирал преди първата среща. Може би се регистрирах, но видях компания, която се рекламира, че може да премахне всички неща, които са ми несигурни относно фрилансването и да остави за мен само самата работа. Да не се занимавам с търсене на проекти, с търсене на клиенти, с счетоводни неща, с нищо. Тоест, единствено да си работя и нищо друго да не ме интересува. Не. И може би, ето обясних, че толкова време не съм искал да го направя, е защото този
страх от всичките тези дейности, не искам да ги върша аз. Не искам да търся клиенти, не искам да се занимавам и нищо такова. И пак, нали, както е ясно, вие свършихте цялата част от нещата и за мен е, както каза, просто е seamless. Работи си нещо и това е. Нищо друго не се занимаваш. Добре, благодаря още веднъж. Някой друг? Има ли въпрос? За мен е сайт, като пак казвам, най-големият ми страх беше дали това мога да го съвместя с нормалната ми работа, която по времето, по което бяха първите срещи, да кажем, че бях малко по-малко натоварен, после извън станах много повече натоварен. И винаги, дори и преди първите интервюта с тях им казаха, мен супер много ме е страх, дали като поема някакъв ангажимент с тези хора и няма да се изложа и няма да ви изложа и вас, нали, съответно всички заедно. И затова условието ми беше да е много гъвкамо и да не са много часовете, за да мога, деца казва, да открадна от тук от там някакъв час. За мен също е допълнителна работа, както казах, така или иначе аз използвам част от времето си, свободното си време, нали, да уча нови технологии, а тук направо си ги вкарах в практика. Тъй като проектът беше такъв, че исках всичко да се пренапише съвсем от скрач, не с нови технологии, с последните технологии, така че за мен беше добре дошло. Предполагам, че Димитър тук може да подскаже, защото доколкото разбрах, при него е основна работа. Да, Димитър, дали чува въпроса? Само една секунда, че не се чуваме. Да, не чух въпроса, може ли да го повторите? Въпросът беше дали това е като допълнителна твоя работа или работиш на пълен работен ден? На пълен работен ден. Вече става 5 години, така че е пример, че това нещо издържа не само мен и семейството ми. И пак казах, че поне за мен, аз ги разграничавам между фриланс и B2B, поне за мен двете думи са малко различни. Но не искам да влизам в това нещо, не смятам, че в момента е най-важното. Добре, благодаря. Някой друг? Особено съчетаването на двете, на основна работа и на след това на ангажимент с Geeks Remote или с фирмата, която съм поел ангажимент, дори това да е за няколко часа. Ако приемем, че нормалният работен ден от 9 до 6 и след това 2 или 3 часа или не знам колко часа след това трябва да отдава и за този клиент, това за мен е формула за бърнаут. Поне лично за мен в много кратък период от време. Тук ако може аз ще се включа. Да. Значи, точно това е една от опитностите. Общо взето аз дълго време се занимавам с разработка, аз си знам лимита, който ми е и затова казах, че за мене си прецених, че примерно няколко месеца, нали, аз ще мога да го поема това, след което докато се появи нещо ново, примерно 3-4 месеца аз възстановявам. Също има голямо значение, нали, проекта, на който работите в другата работа. Като там сте се доказали, нали, и общо взето задълженията ви не са чак толкова изискващи, примерно зависи какво се прави. Някакси успяват да се съвмещават двете неща, тъй като на единия проект аз бях като консултант, общо взето, на другия, нали, т.е. ясно е, че няма как 15 часа да пишеш код, нали, това искам да кажа. Много е специфично, нали, какво изискват от тебе двете работи. Ако и допълнително се изисква, нали, side research, нали, което също няма как да кажеш, хората тук ще изчезнат за 3 дена и после ще ви чарджа за това, че четох книжки. Нали. Учи се също допълнително. Общо взето за 1 час работа като фрилансър, аз 2 или 3 часа допълнително след четох, нали, защото бяха нови технологии. Тоест аз бях запознат как се прави, но не ги бях имплементирал. Тоест съботите, неделите също и четох. Но аз съвсем съзнателно отидох на това, защото, както казах, аз трябва да навлезна в тези технологии и
колкото се може по-бързо. Да се развия професионално. Така че, но след това заслужена почивка, нали, и до следващия контракт. Общо взето, това имах предвид, че аз открих някаква схема на работа, която ме устройва. Да, в началото беше ли малко страх, да, беше ме страх, но, както казах, аз си знам лимитите. Преди това съм се занимавал, нали, с писане на индустриален софтуер, който изискваше общо взето, като пускахме някакъв софтуер на сайт. Там ще седеше примерно по 5-6 месеца, нали, горе-долу 7-дневни, безпочивни дни. И така че това ме е калило и общо взето тия работи не бяха кой знае какво, нали. Справих се. Моята презумпция е, че като решаваш да се занимаваш с това нещо или да го опиташ, по някакъв начин не си бърнаутъл на нормалната ти работа. Може би ти е малко по-спокойно, по-леко и едва ли не това натоварване, което ще дойде допълнително, толкова комбинирано с нормалната ти работа, ти прави заедно нормалното натоварване. Може би това е идеята. Тоест, все едно аз си казвам, добре, тук малко мързелувам, само да не ме гледа някой. Никой. Да. И все едно искам някакъв допълнителен челендж да има, за да не се чувствам, че примерно си губа част от времето. И така, но full time с още допълнителен такъв лоуд си прав, че е рецепт. Да. Мога и да добавя нещо, само ще взема микрофона за... Една от най-така добре обяснените причини, която чух от човек в разговор, от наш фрилансър в разговорите ни, беше, той го каза така: откакто работя от къщи, не губя 1 час в отиване в подготовка, за да отида в офиса, защото то не е само да седнеш в колата и да отидеш, то е да се облечеш, да се парфюмираш и така нататък. 1 час прибиране, 1,5 часа обяд с колеги. Всички знаем как се обядва, каква е обедна почивка, когато работим от офис. Още половин час пиене на кафе в офиса и събиране с пушачите в помещения за пушене. Ети ги 4 часа, които аз вече предпочитам да инвестирам в това, да придобивам нов професионален опит. Мисля, че това са онези 2-4 часа допълнителна работа. Аз като психолог мога да кажа, че абсолютно не подкрепям това да работите 12-15 часа за дълъг период от време. За това бяха и онези неща като подготовка. Колко време, какво можете да инвестирате като усилия, като собствено време. И много важно да знаете какво ще ви донесе то. Защо го правите. Внимавайте с бърнаута, защото в дългосрочен план никой няма полза от него. Най-малко вие и близките ви. Какъв стек ползва всеки един от вас? И как точно стана номера с Geeks Remote? Защото вие имате някакъв текст, при тях вие ли бяхте истинската активна страна? В смисъл, вие отидохте при тях и им казахте: вижте, аз имам такива знания, намерете ми проект. Това май доста добре описва, може би, моето. Аз отидох и казах: да, имам тези знания, искам подобна работа, съответно предполагам, че те са правили кой знае какви анализи отзад, да решат с какво мога да се занимая. Но попълнил съм, честно казвам, не си спомням какво съм направил. Дали съм попълнил CV или там нещо си, но такива са ми способностите. Мисля, че имахме някакво интервю, все пак да докажа, че имам нещо си, нали, че не е фейк. И на базата на тези неща, на това, което аз съм казал, че искам чисто като вид работа, мина някакво време и те ми казаха така и така: намерили сме клиент, който отговаря на твоя профил и най-вече и на твоето изискване като заетост, което, честно казвам, може би е по-важното. И така, в смисъл, супер seamless.
мога само да кажа, че минава известно време, нали? Не е като днес за утре. Не знам, имайте предвид, че в момента ситуацията и от различни места го слушаме, че има малък глад за работодатели, има проблем защото в цялата сфера от те да търсят други, знаете как са уволненията в щатите, че малко схемата е трудна, но защо не? Пушвайте. Значи аз се занимавам с автоматизирано тестване, нали, така на по-високо лидско тип менеджерско ниво. И идеята беше в смисъл самия проект е за автоматизирано тестване на, да кажем, някакъв веб сайт, но за измислене на самия дизайн на фреймворка, нали, не да се използва нещо, което вече съществува. Моя стек, специално това, за което, нали, може би ме изведе пред другите кандидати, е това, че те искаха, нали, да правят микросервиси в Kubernetes. Нали. И аз имах такъв опит, общо взето за деплоймент, нали, в Azure, нали, AKS, Kubernetes сервис, и това, което им трябваше. Иначе по принцип се занимавам с .NET. Но предполагам, .NET има много хора, но такива, където могат да правят клъстери и да се товарват програмите там, нали, с всички пайплайнове и така нататък, не са чак толкова много и затова може би това, което те не знаеха. Нали. Те си имаха достатъчно .NET програмисти, но нямаше хора, които те бяха свикнали да работят на монолити, да им направят. Също аз направих архитектурата за тия микросервиси общо взето, така че, нали, това беше, което те не знаеха и те на това разчитаха общо взето. Аз научих им хората как се случват нещата, направихме изначално всички сервиси, те си ги напълниха с контент, нали, те си знаеха домейна, аз не съм навлизал в домейна, но направихме как да комуникират, защо, как да ги разделим и така нататък. Всичко това, нали, го обсъдихме как трябва да се направи. Те придобиха необходимия опит и смятам, че бяхме полезни един на друг. Аз преди това бях работил с такова нещо и имах, нали, просто с тях го затвърдих този опит. Да. Димитър, ти ще споделиш ли набързо за твоя тех стак? Да, моят тех да, се занимавам главно с JavaScript, което в момента еволюира в TypeScript, като в момента solution, който в момента работим, е доста голям, обхваща неща като Docker, Kubernetes, GraphQL, различни тип микросервиси, Next.js, Vercel и така нататък. Общо взето това има като текст-тех. Общо взето да кажем, че беше, така да се каже, perfect match, това, което клиента искаше и това, което аз имам като знания. Добре, много ви... въпрос, само че не си спомням какъв беше. Че той малко се разми дискусията. Това беше, да. Отговори на въпроса. Много благодаря за въпросите. Може да отговорим след това, след официалната част. Аз искам да ви благодаря още веднъж и на участващите тук и онлайн на Димитър.